Днес сме с Йосиф Нунев, доцент Йосиф Нунев, доктор на науките. Добре дошъл! Имахте ли подкрепа от семейството, от приятелите, от хората в махалата, когато решихте да продължите образованието си? Разбира се. Винаги съм имал подкрепата на своите родители, поради което съм имал самочувствието да продължа образованието си извън родното място. Подкрепяли са ме и хората от махалата. Имаме ли нужда ние, ромите, от наши примери, наши герои? Естествено, времето си ги намира. Преходният период се проточи много време. Покрай нас се родиха и израснаха много герои, но само времето, след време, ще каже кои са истински и кои са били фалшиви. В Националния съвет, в Министерство на образованието, един ром чувства ли се добре в висше ешелон на властта? Как един ром на такива позиции отстоява принципите си, идеите си? Как се помирява с онова, което не искат да реализират власт имащите за нас? Ами, много е по-различно от това, което изглежда отстрани. В действителност нещата са сложни. За това, защото ти отиваш, влизаш в тези държавни структури с етническия си произход, носиш си махалата със себе си, някак си се чувстваш некомфортно, но много бързо виждаш, че никой с нищо не те превъзхожда. Напротив, ти се оказваш много по-конкурентен. Но както казваше един големец в Министерски съвет, ти знаеш, че имаш един голям недостатък. Какъв недостатък? Ами, ти си ром. Няма да има напредък в държавната администрация за те. И беше абсолютно прав. Това ли те накара да преминеш в научните среди, да станеш преподавател в Великотърновския университет? Кое те доведе до това да имаш научна кариера след другото? Ами, аз винаги съм желаял научната кариера. Можех да остана асистент още като завършвах висшето училище, тъй като бяхме филиал на Софийския университет Благоевград. Тогава се коваха кадрите в Благоевградския университет. Но аз реших първо да видя за какво съм учил. И така преминах през учителско място, заместник директорско, директорско, след това и в администрацията. И на края на кариерата си реших, че е дошло време да си изпълня старата мечта. Всъщност аз никога не съм скъсвал връзката си с висшите училища. Преподавал съм на граждански договор като хоноруван преподавател. Оказва се сега, че аз имам много по-голяма продукция от професори и академици в държавата. Може да ни разкажеш малко повече за твоите книги, научни трудови произведения? Аз съм чела доста от тях, но би било интересно да кажеш кое ти доведе до там и как успя да направиш всички уния, особено ромски приказки, които са толкова интересни и се изучават и в българското училище. Ами, както се казва, да яхнеш проблемите на времето, в което живееш. Още като дете съм се вслушвал в приказките на старите хора. Когато бях в гимназията, вече бях започнал да записвам сюжети. Когато станах учител и започнах да ограмотявам ромски деца, аз се сетих за тези сюжети и започнах да ги обогатявам и да ги приспособявам, така че да може децата, с които работих, особено ромските,
моите деца по-лесно да преминават от ромската към българската лингвистична система. И взе, че се получи. Бях специализант през 1990-91 на професор Мирослав Янаки. Това беше един голям български лингвист. Показах му част от приказките и той се хвана за главата. Човек каза, какво си направил ти, бе? Давай бързо да го издаваме. И човек е почна да търси начини да бъдат издадени ромските приказки. И така през 1996 година, мисля, се появи първия том на ромски приказки, които за онова време си бяха явление. А твоето послание към ромите? Моето послание, видно е, нали, изследванията доказват, че младите поколения сега се учат повече от миналото. Много от тях завършват и средно образование, и висше образование, така че аз съм спокоен за ромската общност. Нашите ни има. 1.40 от Иван Вазов. И аз на своя реч ще си замина. Трева и мен ще никне на прехът. Един ще жали, друг ще ме проклита, но моите песни все ще се четат.